Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Сега ще ви покажа моята дигитална версия. Моята версия в метавселената. Парабани. Това съм аз, приятели. Това е Айхан Инфая робот. Именно така ще изглеждам в виртуалния свят, наречен метавселена. А вие знаете ли какво е метавселена, приятели? Вярвате ли, че метавселената може да стане продължение на нормалният интернет, който всички хора знаят? Ако някой от вас работи офисна работа, то най-вероятно в близко бъдеще ще работите изцяло от къщи. Брокерите на недвижими имоти ще могат да правят виртуални огледи със своите клиенти. Клиентите ще могат да купуват апартаменти онлайн. В метавселената вие имате възможност да си отворите клуб, ресторант, бар, дискотека, всичко каквото си поискате. И можете да сте всеки, който пожелаете. Да, това е възможно в метавселената. Ако в реалният свят не сте били успешни или сте претърпявали много поражения, много провали, то в метавселената вие получавате втори шанс. И сега, по-голям процент от хората ще си кажат, че това е невъзможно и че това няма как да стане. Само преди години хората казваха също и за интернет, и за всички социални мрежи. Първоначално хората си казваха, че интернет е изцяло ненужно нещо, че в интернет това е просто загуба на време. След това недоволство се прехвърли и върху социалните мрежи. Бих ли ви очудил, ако ви кажа, че в момента ние живеем отчасти в метавселената? Как ли? Когато влезете в едно кафене, или в бар, или в дискотека, първото нещо, което виждате, е следното. Хората не могат да оставят своите мобилни устройства. Тоест, ние живеем в виртуален свят, ние сме в виртуалният свят, ние не сме в настоящият, в реалният свят. Именно това ще стане и с метавселената, приятели. Но нека да спра до тук и да започнем видеоклипа. Не забравяйте, един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! Големите корпорации смятат, че сегашната форма на интернет ще е неактуална в близките 5-10 години и неговото място ще се заеме от метавселената. Това е голямо виртуално пространство, в което можете да живеете, работите, да се срещате с приятели и да се занимавате с каквото си пожелаете. Компаниите искат да видят виртуални светове, които съчетават всички налични технологии и устройства. Прилича на описание от фантастична книга. През последните няколко години терминът метавселена стана супер популярен. Споменава се както в контекста на Fortnite, Roblox, Minecraft, Animal Crossing, както и AR и VR технологиите. Например, през 2021 година ръководителите на Microsoft, Epic Games и Facebook едновременно заговориха за развитието на тяхната метавселена. И всяка компания вижда образа на виртуалната вселена по свой начин. Накратко, какво представлява метавселена? Как IT компаниите я създават и дали може да се появи в близко бъдеще? Метавселената е утопична виртуална вселена, която е освободена от културните, социални, икономически и политически проблеми на реалността, или наречено по-просто виртуално убежище. Терминът метавселена е измислен от писателя в сферата на научната фантастика Нил Стивенсън през 1992 година в романа му Снежен крах. Там, например, тя се е наричала 3D реалност, която е захванала целият свят. В нея хората са работили, а свободното си време са прекарвали в метавселената. Например, главният герой в реалният свят е бил доставчик на пица, а в метавселената той е бил нинджа хакер. Да, вие можете да станете който си поискате в метавселената. Според Стивенсън, метавселената е следващият етап от развитието на интернет, общ дигитален свят, който съчетава физическата, разширена и виртуална реалност. Хората могат да се свързват с него под формата на аватари и да правят всичко, което правят и в реалния свят. Да търсят информация, да общуват, да пазаруват и да работят, но в същото време да избягват от реалността и да живеят в виртуалната вселена. Няма ограничения за аватара на хората. Можете да бъдете който си поискате и да притежавате всичко, а смъртта в него не означава и смърт в реалния свят. Как метавселената се различава от съвременния интернет и онлайн игрите? Рисковият инвеститор Метю Бол е идентифицирал 7 му основни характеристики. Безкрайно съществуване, никога не се нулира, не спира или не свършва, работи в реално време и не зависи от външни фактори, въпреки че разработчиците могат да създават и планират събития в метавселената. Няма ограничения за размера на аудиторията и броя на потребителите. Всеки може да се свържи с метавселената по всяко време и да участва в нейният живот наравно с останалите. Трябва да има напълно функционираща икономика. Хората и компаниите ще трябва да получават някаква награда.
под формата на пари или аналогично на парите средства, за работата, която са свършили и която е донесла стойност в метавселената. Спечелените пари могат да се харчат и инвестират. Метавселената обединява физическият и дигиталният свят, отворени и затворени платформи, частни и публични мрежи. Това е единен и цифров свят. Необходимо е съвместимост на данни, обекти, активи, съдържание за прехвърлянето между дигиталните светове. Например, потребителят може да си премести автомобила от GTA към Need for Speed или да ги подарява на приятели във Facebook. Метавселената трябва да бъде изпълнена със съдържание и опит, създадени от собствените й потребители, лица, групи или търговски предприятия. Какво казват IT компаниите за метавселената? Fortnite може да се превърне в метавселена. През април 2021 година Epic Games е привлякла $1 милиард инвестиции за подкрепа на тяхната дългосрочна визия в метавселената. Компанията позиционира играта си Fortnite не като интерактивно забавление, а като метавселена, с фокус върху социалните характеристики. Fortnite се превърна в културен феномен и в платформа, където хората отиват да си чатят с приятели вместо в социалните мрежи. Големите брандове използват играта за своите проекти, пише Матю Бол. През април 2020 година рапърът Травис Скот е провел концерт в Fortnite, който е бил гледан повече от 12 милиона играчи едновременно. Това в реалният свят едва ли е възможно. През декември 2019 година Disney са направили премиера на отказ от 9-тият епизод на Междузвездни войни, а също така са провели интервю на живо с режисьора на филма J.J. Abrams. Самото събитие е споменато във филма. Epic Games твърдят, че целта на компанията е да създаде метавселена, където всякакви брандове и тяхната интелектуална собственост могат да живеят заедно и да реагират на различни събития. Тим Суини е споделил, че метавселената трябва да реши проблема на всяка развлекателна платформа, да осигури по-добро изживяване от всичко друго в живота. Изживяването трябва да е по-високо от Fortnite, Netflix, Roblox и други. Fortnite се развива постепенно. Това ще бъде място за всякакъв тип хора и творци, включително и големи брандове. В един момент всяка компания ще бъде там. Ако сте производител на автомобили, присъствието на вашата марка в метавселената ще е огромен плюс, защото ще можете да поставяте реклами на билборд, за да рекламирате своята стока или продукт. Метавселената ще се превърне в място, където хората ще карат колите ви и ще ги усещат даже и в игрите, които играят. Трябва да преминем от затворени икономики като Fortnite, Minecraft, Roblox и десетки хиляди други игри в общо пространство. Работим, за да се развиваме в тази посока и в крайна сметка можем да отворим обща икономика. И другите игри ще направят също. И се надявам, че след 10 години ще можем да се уверим, че играчите, които играят Roblox, Fortnite и Minecraft, ще се озоват в една обща реалност, наречена метавселена. В метавселената вие и вашите приятели можете да се преместите от един свят в друг, запазвайки външният си вид и вещите, които притежавате, получавайки различни преживявания от събитията, като същевременно оставате социално свързани един с друг. Метавселената ще изисква нов модел на програмиране, който ще бъде отворена, развиваща се платформа, където милиони потребители се движат безпроблемно от един свят в друг. За сега такъв модел не съществува. Facebook искат да основат своя собствена метавселена през следващите 5 години. На базата на социалните мрежи и VR проекти. През юли 2021 година главният изпълнителен директор на Facebook Марк Зукърбърг е обявил плановете си за създаване на своя собствена метавселена. Пълен виртуален свят за работа, забавление и комуникация, в който потребителите могат да усещат вашето физическо присъствие. Визията на метавселената обхваща цялата индустрия. Можете да мислите за нея като за наследник на мобилният интернет, където вместо да разглеждате съдържание, вие сте в него. Усещате присъствието на други хора. Сякаш сте на други места. Изпитвате усещания, които не са налични с 2D приложенията или веб страниците. Много хора вярват, че метавселената е виртуална реалност, която според мен ще бъде важна част от нея. И това е частта, в която големите компании инвестират най-много. VR технологията осигурява най-обемната форма на човешко присъствие. Но метавселената не е само виртуална реалност. Той ще бъде достъпен за всички AR и VR платформи, както и за компютри, мобилни устройства и игрови конзоли. Много хора също свързват метавселената предимно с игрите, но не мислят, че ще бъдат само те, въпреки че забавлението ще бъде голяма част от този процес. Метавселената ще е като постоянна и синхронизирана среда, в която можем да бъдем заедно. Това е нещо като хибрид между социалните мрежи, но вие имате възможност да сте в тях. През септември 2020 година Facebook представиха проекта Infinity Office, виртуален офис за работа от вкъщи, чрез VR очила Oculus Quest 2. Какво трябва да се случи, за да се появи метавселената? Съвременните дигитални светове са независими и несвързани. Интернет е структуриран около отделни сървъри.
Те си взаимодействат само при нужда, пише Бол. Например, iPhone работи на затворен iOS, но имате достъп до приложения чрез акаунта ви във Facebook, в който от своя страна се регистрирате чрез акаунта ви в Gmail. Но закупуването на игри и приложения от App Store не ви дава право да ги изтегляте и ползвате на Android от Google Play Store. Според инвеститора, виртуалните светове, тематични паркове, игри, VR проекти, магазини за приложения и платформите не могат да бъдат наречени метавселени. Те имат само някои от неговите характеристики и може да са част от метавселената в бъдеще. Идеалната метавселена според Бол ще се появи едва десетилетия по-късно. Това изисква едновременно развитие в много IT области. Метавселената може да се представи като наследник на интернета, който всички ние познаваме. Потребителите ще имат устройства и платформи, чрез които ще взаимодействат с метавселената. Метавселената ще революционизира почти всички индустрии, от здравеопазване, плащания до стоки, развлечения, заплати и най-различни услуги, пише Бол. И за новото бъдеще ще бъдат създадени нови индустрии, пазари, ресурси, умения и професии. Цената на тези промени ще бъде в трилиони долари. Долу в коментарите споделете вашето мнение, тъй като отговарям на всеки един коментар и ценя всеки един ваш коментар, приятели. Какво е вашето мнение? Доколко това може да стане реалност в близките години? Според мен това би улеснило отчасти живота ни. Както в момента, когато хората искат да купят дадена стока, те я търсят в интернет, или когато хората си търсят работа, те я търсят в интернет. Всичко в момента, приятели, е в интернет пространството. Просто метавселената мисля, че ще е едно допълнение към нормалният обичаен интернет и ще улесни изцяло живота ни. Но разбира се, в живота всичко е двустранно. Има добро, има лошо. И не трябва да отблъскваме новите иновации, които влизат в нашето ежедневие. Ако вие сте човек, който иска развитие, който иска работа, то метавселената е добре дошло за вас. Метавселената би ви улеснило изцяло живота. Метавселената би ви помогнала за развитието на вашият бранд, на вашият бизнес. Аз не виждам нищо лошо в това, ако си честен човек, работиш, вярваш в доброто и се наслаждаваш на живота. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако тази информация за вас е била ценна, полезна, образователна, то не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички качени до сега видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте, гледайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!